Ай, кажете последно с Богом. Кажете последно с Богом. Ай. Там можем гледаш, виж. Така ли? Оле, я да гледаме. Давай, сега ще го снимам и там. Ти, знаеш каква физиономия ще имам сега. Сбарана, човек. Ай, ти! Ма аз искам като ги изстреля да ги снимам. Аз искам физиономите да им снимам като ги изстреля. Ей, много се усмихвате! Балян се показва с нея, бе! А? Как си обясняват? Не, аз това не се качвам, май. Не мога. Много е високо, прекалено високо. Ако падна, знам, че няма да оцеля никога. Сега ще пуснат големия телевизор да се гледат. Да. Сега гледай какво става. О, ари бе!